България има вековни традиции на съвместно съжителство на различни етноси, което е създало търпимост, поносимост и сдържаност, коментира вицепремиерът. Проблемите у нас са далеч по-малко страшни от религиозната нетърпимост, която обхваща Западна Европа. За да се решат обаче, трябва да се разбие модела на гетата, което по думите на Симеонов ще се постигне с налагането на законността. Много сериозен въпрос е за образователната система на децата на етносите, особено на цигански етнос. Там има трайно изградени традиции в непращане деца на училище, в изолиране от образователната система, в привличането на деца за незаконни дейности, просия, наркоразпространение, проституция на млади години, тази традиция за ранно женене, при които деца раждат деца. Всичко това са въпроси, които трябва да бъдат решавани с цялата строгост и отговорност. В никой случай не трябва да създаваме убеждението в някои етнос или групи от хора от българското общество, че обществото им е длъжно. Че те могат да не работят, те могат да не отглеждат децата си, те може да не полагат полезен труд, а обществото да се грижи. Няма такава група, няма такъв етнос в България. Не може да се допусне да има такова нещо. Огромни средства струва на общините отстраняването на незаконните постройки, които в Пловдив са стотици. Изчезнали са цели улици, а влизането с автомобил в някои участъци от четирите цигански квартала Столипиново, Арман, Аджисан и Шекер Махала е невъзможно. Според кметът на Северен Ралио Ралев, проблемите в етническите райони трябва да се решават на местно ниво с подкрепата на централната власт. Докато имаме проблем с липса на образование, няма как. Той като няма образование даден човек, говоря за основно, дори не за висше, не за средно, дори за основно, т.е. като не може да чете и да пише, как да му обясниш, че има закони, които трябва да се спазват? От друга страна, незаконните строители пък са на мнение, че общината е длъжна, щом бута къщите да осигури жилища. От 5 години няколко цигански семейства дори водят дела в Страсбург. Че искам първо да се предостави жилище и тогава поне да на... Да не останем вънка. В конкретния случай се оказа, че освен че живеят в момента в незаконна къща, семейството на Юсеинов строи втора такава в Арман Махала, коментира районният кмет, който бе категоричен, че компромиси с подобни постройки няма да има.